Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен. Наблюдавайте внимателно събитията на работното си място, за да си направите верните изводи и да се впуснете в полезни промени, свързани с професионалното ви развитие. Телец. Имате сили и възможности да се справите с всичките си служебни задачи. Не се притеснявайте, ако се налага да пътувате, защото не се очертават трудности. Посетете ваши роднини или приятели, ако сте си взели почивен ден. Близнаци. Ваши колеги приемат поведението ви на работното място като нежелание да сте им полезни. Време е да си направите равносметка на постигнатото до този момент. Рак. Очаквайте приходи от днешната си работа. Ваш колега не е съгласен с мнението ви, спори заедливо и ви ядосва така, както имате навика да постъпвате и вие. Лъв. Отдайте се на активна и успешна работа, свързана с спешни служебни задължения. Контактите с ръководството са затруднени заради вашата необщителност и склонност да критикувате. Дева. От сутринта сте заети с неотложните си задачи на работното място. Приходите, които ще получите, са отлична стартова основа за нов бизнес. Планирали сте задгранични пътувания, чиято подготовка трябва да започне веднага. Везни. Не взимайте важни решения под влияние на емоцията. Не се включвайте в разправия, която не ви засяга, само защото сте решили да защитите ваш колега, когото почти не познавате. Скорпион. Днес е от огромно значение за бъдещите ви успехи да сте умерени в изказванията си пред колегите, ако са свързани с спорни въпроси по професионални проблеми. Стрелец. Мнозина ще изпитат недоволство от постигнатото в професионално отношение. Не се опитвайте да надскочите себе си. Планирайте работата си за следващите дни. Козирог. Не провеждайте разговори за разширяване на дейността си. Днес няма да срещнете подкрепата на влиятелни хора, въпреки дадените обещания. Прибързаността ви вреди и може за секунди да съсипе авторитета, който сте градили с години. Водолей. Бъдете сдържани в общуването, предпазливи и разумни, ако искате да превъзмогнете трудностите. Недоглеждане от колегите ви при изпълнението на поставените задачи ще усложни отношенията ви. Риби. Не се съгласявайте да се срещате с непознати хора, защото сте напрегнати и лесно ще избухнете, създавайки неприятно впечатление. Не сте склонни да приемете новите делови предложения, които ви поднасят. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.